Така, днеска ще ви представим хол 29. Така. Ето го с гръб как изглежда. Само смали скачука. Ето го. Твою каляк си денките. Тук сме седнали. Ебания. Ох, как боли. Вижте, каква мръсенка са. Изтупай се. Оле, той не се мръсен. Така вече изглежда хол 29. Ох, чай се обърши обувките. Ела, ти ме служиш като кърпичка. Ти си ми асистент. Така, чакай сега. Пръгвай като ти парка. Чакай сега, ако искате да знаете какъв ми е телефона, той ще каже. Ай, какъв ми е телефон? iPhone GS5. GS5. Коя сега е? Аре, спрей го и после... Ай. Ама да знаете, че ще е на части. Или пък няма го спирам. Спри го е. Не. Спри го толкова, нали знаете как е? Не. Ела от тука, на по-напряко. Новите са ми бухти са ми. Ето така, който искаше Отдай си кокошия трън. да мини. Знаеш как боли, какво се хилиш? Едно някой те е наръчкал с 2 метрова ръчка отзади. Ето! Примилахме! Ставаше, Туракичак! малко му сходила. Ето. Шаглич! Снимай, бе! Снимай! Чакай, ще го спра набързо. Не можеш! Оф, да ти яба май. Аре, давай. Не.